Уважаеми съграждани, днес в качеството си на кандидат за кмет ще покажа състоянието на нашия град Казанлък, на нашата община, за да разберете всички вие какво се случи през последните 12 години при управлението на политическа партия ГЕРБ. За съжаление, макар че имаше няколко добри постижения на местната администрация, може да кажем, че градът опада, в него сред хората върлува страх, не се обръщат внимание дори на елементарни подробности, свързани с градската среда, и всичко това сега ще покажем в нашето видео, защото ние си поставяме за цел нашият град да бъде в действителност градът на розите, защото живеем в Розовата долина и в долината на тракийските царе, което пък за нас е важно, за да запазим културно-историческото си наследство, да привличаме туристи от цял свят, за да се гордеем, че живеем тук и че прославяме България. Нашата кратка обиколка ще започне първо с надписът на самият град Казанлък, за да видите в какво състояние, как е поддържано от местната управа, за да видите, че дори не използваме собствения си език за написването на името на нашия град. Ще започнем нашата обиколка, като ще акцентираме върху един проблем, начина на осъществяването на проекти в Казанлък, свързани с градската среда. Знаете, че през последните месеци се извършва подмяна на водопреносната мрежа в град Казанлък. Аз сега няма да говоря дали се спазват сроковете, дали правилно се асфалтират улиците, но ще обърна внимание на състоянието на тротуарите, на които една част от тях са сменени бордюрите, но за съжаление ремонтните дейности не се довеждат до край. В крайна сметка остават едни зеленясали площи, заради това, че не са положени нови плочки, заради това, че не е и циментирано. Събира се вода, която пък довежда до появата на всякакви плевели. Гражданите, които са се обръщали към работниците, които са изпълнявали проекта и са задавали въпроси, няма ли да се доведе до край започнатото, работниците са им отговаряли, че няма достатъчно средства, понеже са похарчени по други направления. Един от големите проблеми на Казанлък е ужасният трафик и регулирането на движението по пътищата. В момента се намираме на едно от основните кръстовища в град Казанлък. Това е кръстовището на улица Христо Ботев, което за съжаление въобще не е регулирано както трябва. В града постоянно се движат огромно количество коли, които няма къде да паркират, а пешеходците се чудят как да пресекат главните улици, защото светофарите затрудняват дори и млади мъже, които желаят да пресекат с зелената светлина, защото сега ще обърнем внимание на колко секунди са дадени да пресече един пешеходец. След като обърнахме вниманието на това по какъв начин се осъществява проекта за подмяна на водопреносната мрежа и как това затруднява движението по пътищата, защото още повече, че има проблем с самата регулация на това по какъв начин колите да преминават и пешеходците също, ще се спрем на един друг голям важен проблем. Това е липсата на достатъчно паркоместа. Казанлък, за съжаление, през последните години изключително много повиши наличието си на коли. Самият град не е проектиран да приеме толкова голям трафик в себе си, но виждате, че общината не предприема никакви действия в тази посока и единственото, което прави, е навсякъде да прави паркирането платено, като за целта от последния бюджет на общината са отпуснати още 50 000 лева за закупуването на нов паяк и всъщност в Казанлък не остана почти места, където хората да могат да паркират безплатно. Това е особено валидно и за хората, които работят в училища, в детски градини. Стига се до там да отиват на работа и да няма къде да
да си паркират колата. И аз знам самият, че някои учители са пробвали да имат едногодишен абонамент, да си запазят парк място, защото всеки ден те ходят на работа и трябва да има къде да си паркират колата, но дори това е отказано от общината. Така че ние от Възраждане ангажимента, който поемаме още с влизането в Общинския съвет и в Общинската администрация, да създадем работна група, която в дългосрочен план да реши проблема с паркоместата в града и също да осигурим паркоместа за всички работещи в детските градини и училищата. Номер 42 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.